Здравейте с въпросите от нашата електронна поща. Спирам се на въпрос, изпратен от Алекс Митанов, който пита каква беше причината за провала на Ферари през 2005 година във Формула 1. Много дълга и интересна тема е развитието на сезон 2005 във Формула 1 и начинът, по който се промени съотношението на силите в него. Като причините бих могъл да обобщя в няколко групи. На първо място, може би, това бе промяната в използването на гумите, в аеродинамиката с повдигането на предното крило. И при положение, че изведнъж беше забранено спирането в бокса, за да се сменят гумите, може би много така малко хора си спомнят, но това беше един сезон, в който беше забранено да се сменят гумите. Гумите станаха доста по-различни от тези, които имаше само в предходните няколко сезона. И прекрасната връзка, която имаше между Ферари и Бриджстоун, се наруши, защото начинът им на работа в предишните шампионати беше различен. И интересното е и друго, че Ферари, поне аз си помням това обяснение на Рос Браун още от тези години, Ферари нямаха вече отправна точка в развитието си. Когато изведнъж промениха правилата, останалите, използвайки като репер, използвайки като отправна точка развитието на Ферари до този момент, можеха да се ориентират какво търсят, докато при Ферари, които бяха на върха, посоката някак се загуби в един определен момент и заедно с различната предварителна избрана конструкция, философия, работа на гумите, която имаха при дългогодишния си партньор, с който пък бяха постигнали толкова много успехи в предходните сезони, просто не бяха в същата категория. Имаше състезания, имаше писти, на които нещата се получаваха, но вече магията се беше загубила. В същото време Рено с Мишлен, Макларан също намериха по-верния път, конкретно в сезон 2005. Така че тези промени, които бяха търсени всъщност доста дълго време, за да бъде поне минимизирана доминацията на Ферари и на Михел Шумахер, в тази конкретна ситуация проработиха и това беше нещо, което всъщност в малка или в по-голяма степен желаяха вече управляващите в спорта. Ако в един предходен период от историята те желаяха именно успех на Ферари и на Михел Шумахер, в този конкретен период това вече беше съвсем различна политика. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.